Какво ще пожелаете на целия екип зад филма Връзкология? Ще пожелая на добър час, попутен вятър, вятъра да духа в техните платна, те да духат в посока правилната и най-вече голям успех финансов. Това са мои много готини приятели, Йоана, Миро, нейният спътник в живота, баща на детето и Калинката Вельов, го познавам от малък, още преди Акага, така да се каже. Така че ми е много интересно да видя техните усилия. Обичам шоу-бизнеса. Шоу-бизнеса, работя с шоу-бизнеса. Шоу-бизнеса има нужда от нон-стоп от нови български филми, от нови лица, от нови водещи, от нови певци, от нови актьори. Така че заставам за тях.